И здравейте хора, аз съм Бошко Стоянов. Сега ще чуете велико стихотворение, което е написано от Христо Ботев. Жив е той жив. Жив е той жив е, там на Балкана. Потънал в кърви, лежи и пъшка. Юнак с дълбока на гърди рана, юнак в младост и на сила пъшка. На една страна захвърлил пушка, на друга сабя на две струшена. Очита нея глава се люшка, уста проклина цяла вселена. Режи юнаката на небето, слънцето спряло сърдито пече, жетварка пее неде в полето, а кръвта още по-силно тече. Жълтва е сега, пейте рубини, те стъжни песни грейте и слънце. Та с робска земя ще да загине, но този юнак не мокни и сърце, тост, който падне. Бой за свобода. Той не умира, не го жалят. Земя из небес вяри природа и певци песни за него пеят. Дене му сянка пази орлица и върху кротко раната ближе. Над него соколи юнашка птица и тя забрази юнак грижи. Настане месец, вечер изгрее, звезди обсипят цора небесен. Гора зашуми, вятър повее, Балкана пее хайдушка песен. И се модили бяла премена, чужди прекрасни песни поемат, тихо нагаза трава зелена и при юнакът дойдат да седнат. Една му с билки и раната лъже, друга го пръсне с вода студена, трета го в устата силно не бърже, а той гледа мило насмяна. Кажи ми, сестро, де е Караджа, де е моята вярна дружина? Кажи ми пък, вземи душа, аз искам сестра тук да загина. И песни сърце па се прегърнат, и с песни фръкнат те в небесата. Летечи пеят до дел съмна и търсят духът на Караджата. Но съм на вечер юнака лежи, кръвта му тече, вълкът му ближе, рутата ляна, слънцето пак ли пече ли пече. Благодаря за вниманието.